идея, която така доста сполучливо тръгне и искаме да я охладим през летните месеци и жегата, така че да може да продължим с пълна сила от септември месец с Утопията 2. Идеята, която направихме, сякаш е тръгнала от едно изказване на Александър Кьосев, че нашето поколение утопия не може да направи. И ние се събрахме преди 2 седмици в една неделя в Литературен вестник и си казваме, но знаете ли, че така казват човеки, може нещо да направим по въпроса. И тогава, благодарение на повечето хора, които са тук и на някои други, решихме как да процедираме с този дефицит, понеже от край време знаем, че доцент Кьосев много успешно диагностицира какви са дефицитите в нашата литература, култура. И първо си говорихме разни неща, тръгна от първата утопия, държавата на Платон, говорихме за разни други и накрая все пак трябваше нещо да се свърши. И тогава, благодарение на Стефан Иванов и Иван Христов, вече търсенето стана малко по-фокусирано в това да си разпределиме места. Иван Христов настояваше това да са институции, Стефан предпочиташе това да са въображаеми места от една идеална държава и да се захванем с усилена конструктивистка работа. Казвам, че имаме 10 дена за това, за създаването на тази утопия. Някои казаха, че това е твърде кратък срок, не може за толкова кратко време така голяма задача да бъде извършена, да се създаде цяла утопия. Обаче аз съм забелязвала, че сложните неща могат да се свършат само ако има свръхкратък срок, т.е. ако се удължат нещата до повече от 10 дена, те се размиват и няма никакъв начин. И всички присъстващи автори, които бяха на тази работилница, написаха своите текстове. Има един, който не е включен, но ще бъде включен в Утопията 2. Има един, който ще бъде прочетен, ако не е включен в вестника. И измислихме разни места, институции и въображаеми места. В шапката на Иван Ланджев ги сипахме и всеки си изтегли някакво място. Някои бяха доволни, други бяха по-недоволни. Но факт е, че текстовете дойдоха в рамките на поставения срок. Сега наистина тази среща е полуработна, т.е. тя има полупубличен характер, но може би хората, които са участници в работинцата, са повече от хората, които са просто публика, така че всъщност това е така, защото вие може да бъдете въведени в тази, частично в атмосферата на тази работилница. Моята идея е всеки, който дойде тук, ако иска, може да прочете своя текст, който е публикуван в Литературен вестник, брой 20, с тема Утопията 1. Може да разкаже как му се стори тази работилница, може да даде идеи за следващата утопия. Като наистина атмосферата работна, така че включвания от този кръг са добре дошли. Друг нещо, което е интересно секцията да кажа, е, че всъщност имаме и специален двама дизайнери на броя. Маргарита Дончева, която печелила награда за плакат и се занимава с плакат, направи първата страница на
главната страница на вестника, а пък Лидия Кирилова, която учи български филолог, не се занимава с това, направи една въображаема карта на тази утопия, която е на 13-та страница. Това е нашата утопия, тук има и легенда, така че мисля, че ще се ориентирате бързо. Сигурно се чуете какво пише тук. Ще го прочета, но пак, понеже казвам, че ситуацията е полуработна, но тези неща са по въпрос на личието пише музика, гола. Ми напомня съвсем на време, кажем, че причината да се съберем тук е Никола Маринов, който в рамките на два дена успя да се оговори с милите домакини от The Fridge и да запази този ден това място тук. И той ще пуска звуковата среда към утопията, тъй като държавата на плотно знаем колко важна и възпитателна е музиката, така че ще видите и в нашата утопия има една доста възпитателна музика. По-скоро да стана утопична. Следното достигнато знание да може да се предава на други хора. И така, той е структуриран като по този наистина тривиален начин, както логико-философския трактат на Витгенщайн. Нищо общо няма с трактата, освен тази чисто външна структура. Т.е. имате точки, които се разгръщат вътрешно. В
този смисъл може да се резюмира, че целият текст състои от 4 твърдения. И аз, чудики се как да ги чета, тъй като последователно не става, ще го чета от горе надолу, ще прочета от тези 4 твърдения и после ще слизам по-надолу в долните равнища. И така, те са, тъй като са тези си, звучат назидателно. Първия, университетът е мястото за предаване на последното знание. Второ, университетът е соматично, езиково, емоционално, интелектуално взаимодействие. Трето, университетът е колективно, биологично тяло. Четвърто, университетът е структурата на знанието преди. Петия тезис ще го прочета накрая, тъй като той има особена форма. Връщам се към първия. Всеки от тях се състои от 4 подточки. Към първия тезис, за това, че това е място за предаване на последното знание. Първо обяснение. Последното знание е винаги рисково. Университетът, значи, е задължен да бъде свободен. Второ. Последното знание е всъщност проблематично. Университетът, значи, е експериментален в своята същина. Трето. Последното знание е постоянно натрупване. Това означава, че университетът е консервативен архив. Обяснение към последното. Мястото трябва да съвпада първо със знанието и после с последното знание. Мястото трябва да е тройно, свободно, експериментално и архив, но това е вече написано, повторно и очевидно и съответно. Под обяснение. Мястото трябва да е аудитория. В него се постига гносеологията чрез свобода. Мястото трябва да е лаборатория. Тук гносеологията се постига чрез взаимодействие. И накрая, мястото трябва да е памет. Тук гносеологията се постига чрез история. И има изборяване на видове памет. Паметта на университета може да е различна като предмет. Например, безкрайни повърхности за семинарни бележки, специални аудиостайли за разни съдни класи и 18, бели дигитални диски с графична памет, ретро-библиотеки с стелажи от истински книги, типове дигитални архиви, всъщност в неговото определение. Обяснение към това. Затова университетът превъзмогва последното знание непрекъснато. Една смърт се превъзмогва с друга смърт. Смъртта е сякаш псевдоконтиниум, т.е. серия. И това е прави събитие, понятийно живо. Към взаимодействието имаме втора точка. Това, че взаимодействието е заместено. Както економиката замества економиката, така ековерситас замества и университас. В университета диалогосът се заменя от екологоса.